Сценария почти няма промяна от предния път, защото всъщност той е направен по разказите на очевидци на събитията. Това са полковник Шлидера, който е главният преговарящ от руската страна по заемането на Русчук и по спомените на отбойния дневник на генерал Тотлебен. Опитваме се да пресъздадем историческата картина така, каквато е. Те са я създали като очевидци и не бягаме в страни от нещата, не търсим изводи, не търсим каквото и да било, предлагаме на хората фактите, такива каквито са описани. Какво ще видят? Ще видят най-напред първата картина, ще бъде приближаването на руските войски, начало с генерал Тотлебен към Разградската порта, където са посрещнати от турския гарнизон, Карел, който е останал там. Там са заедно с тях и митрополит Климент, който също е сред посрещачите на руската армия, на руските войски. Оттам символично ще бъде предаден ключа на града от Салим Паша, от временния командващ гарнизона в Русчук, на генерала Тотлебен, след което войските символично ще навлязат в града и ще спрат пред църквата Света Троица, както и реално се е случило това нещо, където ще бъдат посрещнати отново от вече официално от архимандрит, от митрополит Климент, и ще прозвучат словата такива, каквито са описани в неговите спомени и в спомените на генерал Тотлебен. Ще последва едно символично народно веселие, след като цялата официална част завърши, и с това ще се сложи края на картината. От Лондон до Петербург се организират протести срещу жестокото отношение на Османската империя към християнското население. В Русия се създават славянски комитети, които настояват император Александър II да обяви незабавно война на Турция. На 12 април 1877 година обявяването на война е факт. В Русия е извършена мобилизация. На 17 април главнокомандващият действащата руска армия на Балканския полуостров, великият княз Николай Николаевич, издава заповед номер 40 за създаване на българското опълчение. Славянските дружества закупуват за въоръжаването му 20 000 пушки шаспо, а също и знамена, две от които остават завинаги в златните страници на нашата история. Едното е тъй нареченото Самарско знаме, по името на град Самара, дадо чието жители е то. Ушито е година по-рано и било предназначено за априлското въстание, но не стигнало до първоначалното си предназначение. Знамето е връчено от Петър Алабин и Николай Кожевников на прочулата си във войната с храбростта и решителните си непоколебими действия трета рота от трета опълченска дружина с командир подполковник Калитин. Другото е трицветното знаме, ушито от Стиляна Параскевова, станало по-късно еталон на съвременния национален трибабреник. На 27 юни 1877 година руските войски започват форсирането на Дунава при град Свищов, който става и първият свободен български град. Оттам бойните действия се развиват с формирането на три отряда. Западен, начало с генерал Криденер, който да настъпи по направление на големите крепости Плевен и София. Централен, включват в редиците си и българското опълчение. Негов командир е на генерал Гурко, а задачата му да освободи старата столица Велико Търново и да премине Балкан. Русчушкият отряд от 18 декември, наречен Източен, начало с престолонаследника Александър Александрович,
имаш за цел да блокира железния османски четириъгълник Русе, Шумен, Варна, Силистра и намиращите се в него близо 190 000 войска. След тежките сражения при Стара Загора и Шипка, след 5-месечната обсада на Плевен и след големите битки при селата Кацелово, Тръстеник и Мечка, идва денят 20 февруари 1878 година, когато стратегът и инженер осъществил обсадата и осигурил победата при Плевен, генерал Тотлебен, като началник на източния отряд, пристига в Рущук, за да приеме капитулацията на града. Предаването на Русенската крепост е резултат от подписаното Одринско примирие, в което е упоменато, че войските на Османската империя трябва да се изтеглят от градовете Рущук и Силистра и те да бъдат предадени на руското командване. Изтеглянето на близо 20-хилядната турска армия става на 4 големи ешелона. В деня на освобождението от османската армия в града са останали само караулни части, начало с няколко офицера и коменданта Салим Паша. Денят 20 февруари бил сив, хладен и мъглив. На разсъмване генерал Тотлебен заедно с щаба си се отправил към града. На височините при Разградското шосе ги чакали частите от 1-а бригада на 33-та пехотна дивизия, определени да влязат в Рущук. Тук ги посрещнала делегация от християни, мюсюлмани и други градски представители, възглавявана от епископ Климент и още няколко духовници. Пред крепостта руските войски били посрещнати от Салим Паша, който връчил символично ключа от крепостта и почерпил в знак на уважение руския предводител с кафе и цигари. Ще се гордея с вас. Защото постигнахме достойна победа. Русе, Рущук ще бъде наш. Риндо!
Паша Селим, командир на първа бригада и комендант на Рушчук. Генерал Едуард Тотлев. Имам честа да се видим с вас, Паша. Добре дошли. Смятам, че според Одринското споразумение Рушчук трябва да го предадете на нас. Така, уредите са снети от табиите, натоварени са на ешелон, премахнати са всички затвори, града ще бъде ваш. А табиите, организирано ли е тяхното освобождаване? Няма войска на табиите, единствено Карлова остана в града. Значи, адъютант, така да се организират нещата, своевременно да се заемат обектите, табиите, да се извърши наблюдение по Дунав. Да знаете, че следващото направление е за Хръзград. Така че ешелоните на войските на Паршата през Разград, знаете нататък. Там ще има друга организация, Фъзла Паша от Шумен, също ще бъде известен за отвеждане на войските. Ключа е ваш. Заповядайте в одаята за по кафе и цигара. Благодаря, Паша. Аз искам да видя местното население. Искам да видя оне български дух. Искам да се обърна с няколко слова към тях. Воля ваша. Вие сте свободни. От днеска нататък ще видим колко сте достойни за пролятата руска кръв. Хайде, мъже, братя, да излезем да посрещнем нашите освободители. Заповядайте, пристъпете смело, радостно. Благословение Господне и милост го да придат на тя. Добре дошли! Нека тази свобода да грее, да ви топли, да прибъде българския народ. Братя и сестри, русенци, русчукли, нашето горещо желание вече се изпълни и след дълги години очаквания и съмнения, след дълги страдания, страх, накрая виждаме вас. Храбрите, благородни, руски воини сред нас, като ни поднасяте толкова желания и очакват нас мир. Ние знаем, че храброто руско воинство е понесло много трудности и лишения, проляло е много драгоценна кръв за нашето освобождение. Само ще ме простите, ако не умеем да ви посрещнем, драги гости, така както ви заслужавате и както на нас не би се искало да го направим. Искаше ли се да ви прегърнем като приятели, да се разцелуваме като братя, така да ви се порадват всички, като наши благодетели да се оделим на вашата братска искрена любов към нас. Но със всичко това няма да се изкаже нашата дълбока признателност, която преизпълни признателните ни сърца към великият цар, освободител и към вас, храбри руски войни и към целия руски братски православен славянски народ. Затова не се учудвайте, ако случайно от тук, сега като отидете при пашата, да се изпълните всяка правда и да предаде ключи и да пиете кафе, ако по улиците на нашия град и в домовете ви посрещат думите «Добре дошли, братуш!» Тези обикновени думи са истина, наистина. Те се произнасят от препълнено сърце от дълбините на нашите души.
Не се очудвайте, ако забележите, че с мълчание и с сълзи в очите, които ще ви гледат, когато минавате покрай тях, това са сълзи на радост и на щастие. Добре дошли и Бог да бъде с вас от сега и далеч. Русчук е свободен да прибъде. Да прибъде! Прекамвам всички руснаските граждани, заедно с нашия достопочтив генерал, да благодарим Богу в всеобщо молена, в нашия катедрален, вече свободен, руснински храм Света Троица и да отслужим този благодарствен молебен за наше здраве и в чест на победата. Заповядайте, господин генерал! Пределите на Османската империя. Постепенно ще се заличават ориенталските черти на града, а по водите на Дунав ще се носи и гради европейската култура, архитектура и обществени отношения, за да възприеме Русе изцяло европейски облик и само за 2-3 десетилетия да се превърне в малката Виена. Айде, тръгвай! Айде, живи здрави! Тежко беше, тежко беше! Жива картина на историческите събития взеха участие членове от регионалните клубове на Национално дружество Традиция в Шумен, Разград и, разбира се, домакините от клуба Ангел Кънчев, град Русе. Облеклото на участниците е пресъздадено по модели от времето на събитията, а оръжията, които използват, са автентични образци, пълни и частични оригинали и копия от периода на Руско-турската война 1877-78 година. В своята основа сценарият е изготвен по спомените на флигел-адютант полковник Шилдер, водач на преговорите за освобождаването на Русчук от руска страна
и по записките от бойния дневник на генерал Едуард Тотлебен.